Какво представлява програмата "Печели с бяла карта"? Това е възможност да печелиш награди или по-добри условия по своята бяла карта, като я препоръчваш на приятели и познати. Актуалните условия и стимули по програмата можеш да откриеш във футъра на сайта ни. Как можеш да се включиш и да започнеш да печелиш със своята бяла карта? За да получиш линк за участие в програмата, трябва да имаш персонален клиентски профил и да си добавил своята кредитна карта в него. Ако все още нямаш профил, влез в сайта ни и кликни на бутона "Вход" в горния десен ъгъл. После кликни върху думата "Регистрация" под бутона. Следвай стъпките за регистрация. Ако вече имаш клиентски профил, добави своята бяла карта в него. Подробни инструкции как да създадеш потребителски профил и да добавиш кредитна карта в него ще откриеш в секция "Въпроси и отговори" на нашия сайт. След като имаш профил и бяла карта в него, имаш достъп до секцията "Печели с бяла карта". Там ще откриеш уникален индивидуален линк, който можеш да споделиш на приятелите си. Всяко препоръчано лице, кандидатствало чрез твоя уникален линк и изключило договор за кредитна карта бяла карта, ти носи награда, описана в актуалните условия по програмата. Ако имаш въпроси, свържи се с нас на help@bjalakarta.bg или на 0720 140. Не чакай! Покани приятелите си и печели с бяла карта!